Здравейте, географи! Сега ще видим кои са 10-те най-високи планини в България. Рила. Най-високият ти връх Мусала е 2925 метра висок. Той е най-високия в България и на Балканския полуостров. Пирин. Връх Вихрен е висок 2914 метра. Той е трети по височина на Балканския полуостров след Митикас на Олимп. Стара планина. Връх Ботев е висок 2376 метра. Малко по-надолу в планината са разположени Хижарай и най-високия водопад в България и на Балканите Райското Праскало. Витоша. Черни връх е висок 2290 метра. Той е любимо място за разходка на софиянци. Осоголо. Връх Руен е висок 2251 метра. Той е разположен на границата с Северна Македония. Славянка. Връх Гоцев е висок 2212 метра. Славянка е малка по площ планина, разположена на границата с Гърция. Родопи. Връх Голям Прилик е висок 2191 метра. До самия връх не може да се стигне, защото е военна база. Беласица. Връх Радомир е висок 2029 метра. Той се намира на границата с Гърция. Влахина. Връх Огреяк е висок 1924 метра. Той е разположен в южната част на планината, на границата с Северна Македония. Малешевска планина. Илюв връх е висок 1803 метра. Той също е на границата с Северна Македония, много близо до връх Огреяк. Не забравяйте да се абонирате, географи. Чао и до следващия път!